Дали успях да се справя с най-трудната задача до сега? Малка ретроспекция от предното видео. Включваме воска да се разтапя. Положението е мазало. Ако искаш да разбереш как го превърнах в това, то остани до края на видеото. Всяко хубаво нещо си има своето кофти начало. След като сме го преживяли от първото видео, което можете да гледате, почва истинската подготовка на тези красиви подаръчета за гост. Тема морска сватба. Нашата клиентка се спря на лилавия цвят и на свещи с аромат на шоколад, тъй като младоженецът е сладкар и доста ще си пасне. От всички аромати точно този не очаквах. Няколко часа и един самолетен режим по-късно, ето го и резултатът. Цялата ми работилничка охаеше на понички с шоколад. И не, скъпи дами, това не са понички, а ароматни, соеви свещи, красив морски дизайн на цветна ръковина. Ръчно изляти и правени с много любов за вас. Така че да донесат прекрасна емоция за вашият празник.